Здравейте, приятели, аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Утре датата е 2 юли, вече е минал July Морнинг за всички вас. Не знам къде ви намираме в момента, надявам се, все още на плажа или пък на обратно по път към София. А в случай, че сте от тези, които се завръщат, приятели, искам да ви напомня, че утре на датата 2 юли, в 8 часа в кинокабана можете да ни видите и гледате на живо. Сега, няма да сме аз и Никола там, за съжаление, но ще са хора далеч по Умни от мен. Щях да кажа от нас, Николам. Нали, това щеше да е малко, малко разтягане. А, ще се срещнем с хора като Слави, Славил Пейков, а, Данаил Брезов и Анна Пройкова в нашето крос научно събитие Енергия. Ще разгледаме ентропията, енергията като фундаментална сила, енергията в нашите тела и митохондриите и защо всичко, което ви интересува на тема Енергия, ще получите отговор на това скошно събитие. А, да, дано успеете да си купите билети, тъй като интересът е доста сериозен, така че малко днес за утре ви го казваме, приятели, но това е положението. За сметка на това ви даваме пък доста време да си купите билети за събитието, което е на 23 юли, поредното ни събитие в нашата екологична в нашия яд екологичен месец. Събитие, което сме посветили на антропоцена. Както, както добре знаете, приятели, антропоцената е най-новата геологична епоха, която се бива дефинирана така заради огромното въздействие на хората върху нашата планета. А, мисля, че вече никога по първи ме, ако не греша, а, но човешката биологична маса вече надхвърля няколко стотин пъти а, биологичната маса на другите най-големи гръбнашни животни. Нещо такова беше някакъв. На големите, шва. да. На големите, да. В Смисъл, ние сме най-големия и най многобройния гръбначен нашия, вид на планетата. Ние и нашия добитък, това е много важно. И добитък, защото да. добитъка ни е повече. Абсолютно. абсолютно В момента да. като маса от хората. Да. да. Какво е нашето въздействие върху планетата, приятели? Светлинното замърсяване, космическия буклук и проче интересни теми на 23 юли на нашето събитие Антропоценът, отново на откритата сцена на Кинокабана. А билетите вече са в продажба, купете си сега сайтът е racio.bg. Там може да видите всички останали наши събития. Никола, здравей, приятели. Здрасти, Петко. Радвам се, а... че и до мен стигна. Е, ще стигна. Къде ще <сък> иде? <да>? Ще <сък> иде. Да? ти представи... Не, не, говорихме си тук, си говорихме с Жоро, защото ти закъсняваше да се опитаме ние с него да запишем някакъв епизод. И за какво точно щяхме да си говорим? Е, щяхте да го избисните, аз съм сигурен. Хората да е ще са хора. почувстват дълбоко излъгани. Ами, но е... това е положението. Някой няко, няко ден ще пробваме, Никола, обаче, нека сега, понеже си тук, да се Като става в дума за излъгани, викаш. <сълт> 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 Не, бе, няма да лъжеме никой, надявам се. А, да си върнем в старото си русло Никола и да започнем с любимата ни тема Космос. Какво се случва в небето, Никола? Ами, Петко, аз преди да отидем в космоса, ще върна тук на Земята, за да направим един лек налок. Предполагам, че след толкова години на пътувания в чужбина, сигурно ти се е случвало да ти отменят полет. Не. Никога? Никога. Е, не, пеку, не, не са ми отменяли си... полет, действително. Закъснявал е зверски и съм получавал недостатъчни за психическата травма компенсация, но отменен полет не съм имал този късмет е, за щастие. Е, е, така мислех, че ще успееш да влезеш в, Аз а, обещах, ситуацията, да <laughs> в ситуацията на едни други двама човека, които mm -hmm. в момента са в доста неприятна и сконфузна ситуация, при която а, техният полет не просто, че е закъснял с няколко часа и няма да получат особено голяма компенсация, но техният полет вече закъснява с седмици. С седмици. С седмици, Петко. Кои са тия хора, Никола? Ами, това са двамата американски астронавти, които в момента са на борда на Международната космическа станция, които пристигнаха, излитайки на 5 и юни и ден по-късно се докнаха с Международната космическа станция, така а, стъпиха на борда, видяха се със своите колеги, поздравиха се, прегърнаха се, но в крайна сметка те трябваше отдавна да са се върнали. Техният престой общо в, на Международната космическа станция трябваше да бъде около 7 дни, след което да се откачат от нея и скоро постижно да се върнат на Земята, а пък с завръщането си да завърши и така тежката процедура по сертификация на новия космически кораб на планетата. Способен която... да носи хора която май виси на косъм, или? Ами, нещо такова се случва, защото въпреки, че беше планирано, както казахме, само 7 дни да останат там, на няколко пъти от нас я забавят тяхното завръщане, като проблемите продължават Напомнем... Това е Boeing Starliner. Нали? Boeing Starliner, точно да. така. Това е новата капсула, която трябва да бъде сертифицирана, която ще се превърне в едва коя функционираща капсула в момента, Петко? Третата, искам да кажа. Не, Съюз. Съюз, Дракон. Дракон и третата, не е ли? А, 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 13. А, да, китайците, да. Ето, значи четвъртата. Четвъртата, добре. Четвъртата ще ще да стане, ама нещо, а, а, нещата запецнаха по доста неприятен начин. Проблемите продължават, както казахме, най-вече свързани с течовете на хели, които са необходими за работата на, тръст, на маневрените тръстери, с помощта на които космическият апарат маневрира и, съответно, повишава или намалява скоростта си в придвижението си в открития космос. Да, Това е проблем, който обсъдихме подробно в миналия епизод. Абсолютно. Mm -hmm. Но всъщност тези тръстери са необходими, жизнено необходими на апарата, не само за неговото маневриране и ориентация в пространството, но и след разкачането му от Международната космическа станция, той ще ги използва, за да намали скоростта си и постепенно да навлезе в атмосферата. Сам се досещаш, че ако нещо с тях не работи добре, това никак никак не е добре с който идея на борда. Може да влезе под кофти ъгъл и да отскочи от атмосферата буквално. Или пък да влезе под този неприятен ъгъл, който би причинил тоталното изгаряне на капсулата и нейното взривяване. Да. Съответно, двамата астронавти, Суни Уилямс и Буч Уилмор, за сега не са в опасност, което ни уверяват а, хората от НАСА. Е, те са на топло и уютно в АСС. Или? Разбира се, супер им е. Даже предполагам, че като едни астронавти, чиято крайна цел винаги е била да отидат в космоса. Със сигурност те не са се чувствали особено добре <сък> на фона на своите колеги, които прекарват по 6 месеца там <сък> на една смяна, а те трябвало само за 7 дни да се присъединят сега. Те имат уникалната възможност да прекарат там повече време, даже се включват в някои оперативни а, неща, които се случват на станцията, подготовка на. Аре, докато да сте тук, изметете. А сега, така, там, и така, <сък> си, така и така сте. Така и така сте тук, нали? Яла, а тук малко да подържиш. <сък> а, но всъщност от НАСА ни уверяват, че искат да разберат какво точно се бъркало и дали това, този проблем не е потенциално опасен както за завръщането на тези астронавти, така и за всяко от следващите бъдещи мисии. Никола, извинявай много, че те прекъсвам, приятели, ама имаш ли представа колко спални помещения има на АСС? Мисля, колко астронавти може да има по, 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 по всяко време? по принцип... Защото сега гледаме една картинка, на която са 2, 4, 6, 7 човека в момента. По принцип няма ясно дефинирани спални в космоса. Така има, де. има си отделни такива като гардеропи, в които... Спад се... прави и така да, нататък. Малко да, малко са като, като сфера в ковчега си. Да. А, но а, всъщност на борда на станцията това, което ограничава количеството астронавти, освен директно пространството, са животоподържащите системи. Колко астронавта може да поддържа те за да продължителен дишата, период реально, от време, да. за да се рециклират продукта на, техна, на тяхната умяна, да се изхранват, да се компенсират температурата, да се проветряват и така нататък, и така нататък. Станцията а, в оптимален режим работи с 7 астронавта. 7. Те в момента са толкова. Ами, и плюс така, двама тогава. май са 9. 9. Би трябвало да са 9. Човека, не, били са повече, били са за кратко време, са били мисля, че 11, 12, ако не се лъжи, или дори 13 май беше максимум за а, няколко седмици. А, това особено често се случва, когато а, някои от а, частните мисии на Аксиум дойде на да. борда, тогава туристите като, туристите като дойдат. Да, като дойдат, изведнъж ще си си, си 4 ма човека. Нали, малко по-различно, но всички знаят, че те ще останат за малко. Проблема е, че сегашните астронавти изобщо нямат идея, двамата им неочаквани гости, точно колко време ще останат. Напомняме, че в началото течат на хели, беше доста малък, но след излитането, след като Uh, космическия кораб се озва в откритото пространство на космоса, се установи, установиха се поне още пет теча. Не, <пух> в смисъл, поне четири ли. Не си спомням ясно. В крайна сметка, ми, че бяха пет теча, които вече бяха сериозен проблем. Все пак кораба излетя uh, под сериозен въпрос с един теч. Mm -hmm. Сега от Бойн провеждат много сложен технически анализ на ситуацията, а пък, съответно, НАСА им диша във врата, като очакват от тях решение бързо и веднага. И това решение, което те очакват, трябва да бъде достатъчно задоволително по множество критерии. От една страна, от техническа гледна точка, те трябва да удовлетворят нуждите на експертите от НАСА. От друга страна, разбира се, хората, които отговарят за безопасността на астронавтите, трябва също да стиснат mm -hmm. ръката им да кажат окей, сме и с това решение. Това изглежда, че за сега не се случва, но от нас ни уверяват, че когато техните експерти са удовлетворени, те ще позволят завръщането. Сега, последната дата, която беше обявена преди мисля, че след второто отлагане беше 26 юни. Но буквално преди дни стана ясно, че това няма да се случи и кацането се отлага за забележи за първ път до сега. Винаги сме имали конкретна дата, за първ път се отлага до неопределена дата през юли. Не се знае нито кога, нито как. Сега по-рано от нас обявиха, че няма опасност за завръщането, защото а, полета при завръщането ще трае само около 7 часа след отделянето на апарата от Международната космическа станция, докато Старлайнер, вероятно, въпреки всички течове, които до момента би трябвало да са ограничени, има гориво за поне 70 часа движение в напред-назад в космос. А, отново една, една бърза скоба, Никола. Да. А, не знам дали го има всъщност това нататък дено, но а, колко такива люка за скачване има Международната космическа станция? О, Сирочко, о, не мога да ти кажа. Мисълта ми е следната. Ако този кораб не може да се отдели, mm -hmm. или нали, в смисъл, не могат междувременно, докато се решава това проблем, да изпратят друг кораб, който да се скачи. Ами, а, интересното беше, че страхотна снимка излезе след скачането на Старлайнер с Международната космическа станция, на която се видяха рекордно количество апарати, които са скачени с Международната О, космическа да, станция. Сега. Един, два, три съюза скачени и Сувалка. Добре, Сикс. Да. Е, ми, мисля, има, че има, има доста, мисля, че има, мисля, че има, доста. още, защото наскоро слагаха и допълнителни адаптори и така нататък. има достатъчно. Мисля, не да... е запушен. Буквално до, до, преди съвсем малко бяха накацани поне четири апарата, даже и пет. Мисля, че два Дракона, два Прогреса. И Старлайнер. Пет като, като, кърлежи. Като кърлежи го бяха накацали от всякъде. С товари. <сък> <Yeah>. <сък> да, сега а, това, което м, държат а, отбележат и от НАСА и от Боинке, че те искат да изследват напълно кораба, за да намерят причината на проблемите. Те твърдят, че в момента няма влушаване на ситуацията с течовете, няма нови проблеми. Вероятно, <сък> или имаше, нямаше да разберем. Но, те ни уверяват, че на момента всичко е наред. Но това, което искат те от този полет, нека напомним, че това е сертификационния полет на Starliner. Неговата цел е именно такава да се изтества тотално всички аспекти на кораба, така че да се знае, че в последствие, когато той влезе в експлоатация, ние можем да сме сигурни, че всичко му е наред и че може безопасно и надежно да. Пренася товари и най-вече екипажи в космоса, и обратно от него. Сега. А, от а, при завръщането, проблемът всъщност е, че при завръщането на апарата, сервизният модул, по който са разположени тези допълнителни тръстери, малките маневрени двигателчета, а, се отделя от капсулата. И всъщност капсулата каца без него, а той постепенно навлиза и изгаря в атмосферата. Аха, си че те няма как да разберат какво се е случило след като късна Ако не го съществят този root cause анализ или така нареченото да. задълбочен анализ, при който да установят проблемите сега, те няма да могат да го направят след това. Хм. И съответно, някои от властите твърдят, че по този начин няма да има основание тази сертификация да се смята за завършена. Ау! За това може би причината не е някакви технически проблеми в момента, просто наличните до момента не са още не има намерена задоволителна обяснение и съответно не се знае как да бъдат разрешени тотално. И за това най-вероятно е причината... обяснение в рамките на вече колко е седмица, 10 дни, има ли шанс изобщо да го намериш? Колко да е сложен той, е Ребос? Не знаеме петко за това. От нас вече обявиха, че са силно озадачени от типа проблеми, които има космическия апарат. Сега ще цитирам един официален, а, мисля, че е бивш инженер на Наса, който а, се изказа по темата, като той цитирам. На този етап, преди сертификация за пилотирани полети, очаквахме проблемите да са свързани предимно с разминаване с определени параметри, предварително зададени такива. Но тук става дума за доста по-фундаментални неща, които трябваше да са отдавна изгладени. Mm -hmm. С което нали, има проблем с механиката. Има сериозно размахване на пръст по отношение на инженерните способности на този апарат. Затова и най-вероятно е и забавенето, което виждаме в момента, докато не се събере цялата информация, не се разкрият истинските причини, няма да има смисъл целият полет, затова да. и не бързат да ги върнат. А, да. В крайен случай могат да върнат астронавтите, нали? имаме резервна версия, ако се установи, че поради някаква причина капсулата не е годна или има какъвто и да било риск за астронавтите, те могат да, върнат, да бъдат върнати на борда на да. Но това Сам е... се досещаш, Иш! обаче... Това е какъв пиар кошмар е. Че кацна ли Старлайнер без астронавти на борда, ще падат глави със сигурност в Боинг. А по-лошото, не мисля мисли и не искам да го коментирам, какво би се случило ако някой от астронавтите пострада, това със сигурност би било края на тази компания. Да, предполагам повечето ни слушатели са запознати така или иначе с огромните проблеми, които Боинг има, не само проблемите с Крио Драгана и с цялата им флотилия от нови кораби. Кораби, Божими или самолети. Да. И да, гледаме един голият, как се сгромолясва лека по лека пред очите ни. Разбира се, сега никой, никой, никой от нас тук не е злорадства. Боинг е изключителна компания, на която дължим не малко и всички се надяваме, че в един момент ще оцелее, но се надяваме да си вземат и полезните уроци всъщност от цялото това упражнение. Не може а в тази ситуация, както си го говорим и ние двамата с теб, Петко, някой би казал, че злорастваме. Не, не злорастваме. Не, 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 Това е случай, да. наистина обективната истина на ситуацията в момента. Но пък други хора... Се е, възползват от тази ситуация. Си, жъмат ли жъмат? Ами, както се досещаш, нашия добър приятел и господар на социалният менеджмент, социал, маркетинга в социалните мрежи, ага. е по-известен като Илан Маск. Илиан Масков. А, та, Това пък откъде да излезе. Та Илиан веднага побърза да разкритикува Боинг, като дори настоя за директното уволняване на изпълнителния директор на да Боинг, да който според него а, тотално е съсипал програмата на компанията и цялата компания, като дори той твърди в а, абсолютно подържаващ на вече воплите, които се чуват и от други места, включително и вътре от компанията, че е крайно време като изпълнителен директор да се назначи някой, който разбира истински от инженерни... Mm -hmm теми, mm -hmm, mm -hmm. а не както се изрази той в неговия пост, човек, който а, цъка таблици в Excel. Да, и получава 35 милиона долара годишно, ако не се лъжи. Няма, няма значение, така. но пък в същия момент а, SpaceX имат интересна новина. А, наскоро, буквално в преди дни, може би в последните два дни, официално от NASA обявиха, че NASA избрала SpaceX да изпълни финалният акт по спускането на Международната космическа станция в атмосферата в края на живота и тази важна погребална роля на един от най-важните машини, най-важните космически инструменти, които някога човечеството е успяло да изпрати в космоса. Напомняме, да космическата станция в момента се намира на около 400-450 км от земната повърхност в близка земна орбита. Тя тежи около 430 тона и това означава, нали, тя вече доста устарява през последните години, започнаха да се трупат много повреди, които съответно основните, основните държави, които отговарят за поддръжката на Международната космическа станция, които са САЩ и Русия, разбира се заедно със своите партньори от Европейския съюз и Япония, започват все повече да дават признаци, че Разходите по поддръжката и в този късен етап на нейната експлуатация, когато е толкова стара, вече значително надвишават техните възможности и предвиждания, и с всяка година става толкова големи, че в един момент а, вече няма да е рентабилно. Да, Даже много хора твърдят, че вече не е рентабилно, но се поддържа просто поради липсата на альтернатива, липсата на подходяща платформа, където да продължим изследването си в микрогравитация. Но рано или късно станцията ще трябва да приключи своето. Кога се предвижда това да се случи? 30 това и се предвижда, е да, около 30, 300, 31, 32, още не е дефинирано точно. Със сигурност това нещо ще бъде изместено във времето, но вече се мисли активно как тези 430 тона да бъдат върнати а, uh, безопасно и надежно обратно в атмосферата, не както една друга космическа станция, където до последно треперихме къде точно ще падне. Мир. А тя къде падна в крайна сметка? Падна ли? в Тихия океан някъде. Да. В смисъл не падна сигурно в някой, един град, не да. Спомням си, че имаше хора, които се скриха тогава в разни бункери и така нататък, от липса на доверие. А, но, но всъщност, за да се случи това нещо, трябва да се разработи изцяло ново устройство, което ние в момента нямаме. Затова от НАСА проведоха като конкурс, държавна поръчка или както там го наричат, голям конкурс за изработка на това, което инженерите наричат деорбити развлекач. Това ще бъде специализиран космически апарат, който ще има възможност да се скачи с станцията на подходящо място, близко до центъра на нейната маса и съответно... Uh, необходимия ще носи Необходимото количество пропеланти Ще има необходимото количество uh, Двигатели, с помощта на които Да изтласка постепенно станцията По контролиран начин към атмосферата В края на живота Вау Тъжно. Да, в смисъл идеята, че ще загубим АСС е потрясаваща. И идеята, идеята, че SpaceX, които са истинските пионери и двигатели на всичко красиво и ще инновативно... Ще са, са хората, които ще я погребат ли? Да, Има ще са хората, които ще я погребат, цялата. наистина. Това ще е някаква форма на смяна на поколенията. Да. А, то и другото е, че в един момент, в който АСС падне, Китай Започва да доминира небето. Ние нямаме друга космическа станция. Като казвам, ние имам предвид западния свят, каквото и да означава това. Човечество? сега. да. И, и китайците имат космическа станция. Което да, освен китайската няма. Няма друга. Няма друга. И китай, китай ще доминира. Какво правят китайците никога вторият? Между времено пък китайската мисия Ченг и Ченг и 6. Извиняваме, извиняваме се на Стефан, за на Стефан път. отново за пореден път че обезобразих този прекрасен език, с който скоро всички ще се налага да говорим. А, та, китайската мисия върна проби от Луната Петко успешно, като капсулата с първите проби от обратната страна на Луната се завърна на 25 юни, буквално преди няколко дни, няколко дни преди да запишем този епизод, а, с безпроблемно кацане на Мястото, където беше предвидено в пустинята в Монголия, а, като кацна, съответно, апарата, напомняме неговата история, той кацна на лунната повърхност на 2 юни. Няколко дни след това взе проби и отново се отправи към земята, като а, разполагаше и с а, така бормашина или как да го наречем, сонда, с помощта на която успя да вземе проби. Доста дълбоко под повърхността на реголита, нещо, което, дете се вика, не се случва всеки ден да имаме проби от подповърхността на Луната, още повече пък от обратната страна на Луната, а, която. Uh, по принцип, е доста по-малко изследвана. Uh, сега нещо интересно, винаги има нещо интересно с тия китайци Петко. Значи, просто начина по който се случват техните мисии с този особен пломб и мистерия, мен много лично много ми допада. Mm -hmm. Много повече отколкото е, излишната гласност на така мисиите на нас и Европейската, Европейската, космическа агенция, нали? които нали, залагат на всичко да бъде казано по, с много големи подробности, всички инженери да дойдат да се изкажат, докато тяйците така леко си траят, обаче след това стават ясни някакви много интересни неща, като в случая наличието на ровър Петко беше запазено в тайна. Никой не знаеше, че такова нещо има на борда, обаче всъщност това се разкри на снимките, които бяха разпространени от Китайската академия по космически науки и съответно на тези снимки се вижда съвсем ясно малък сифт обект с ясно изразени гуми от страни, така че имало е и малък експериментален мини ровър, който е бил на борда на този апарат. Сега те първо ще се анализират пробите. Напомним отново, че на обратната страна на водната падат много повече астероиди, отколкото на, там, на тукашната. Освен това се смята, че и дебелината на кората от обратната страна е по-различна, отколкото тази страна по-дебела е. А, причина за това е факта, че едно време Луната, като се отделила като в процеса на формирането си, тя си спомняте, че се, сегашната основна теория, че се образува следствие на сблъсък на Земята с много голям планетоид, нещо с размерите на Меркурий или да. Марс, което се е сблъскало с Земята, отделило се огромно количество материал, съответно още невтвърдилата се млада планета, която още е била още тлееща магма, веднага отново всичко се е втечнило, съответно и Луната е била една такава, един късот, след като се оплътнила, един късот на горещена лава а, и всъщност в един момент тя се е фиксирала, по този начин, който я познаваме в момента, така че само едната и страна да сочи към земята. И тъй като и земята е била цялата покрита с лава Петко, и тази лава е излъчвала топлина, включително и в космоса, всъщност тази страна на Луната, която е обърната към нас, е изтинала много по-бавно. Ха, защото земята е топлила. Земята е топлила и е поддържала <към> и затова всъщност вулканична и тектонска активност е продължила да има и на тази страна от на Луната, по дълго че двете страни на Луната, от обратната. Да, че двете страни на Луната са, би следвало да са доста, ще да кажа, геологично различни. Да, то де те факто, са, е това, са и, като... и, като... и на външен вид са различни. Mm -hmm. От там то има, има много да повече кратери. А, те, така наречените марета, които се наблюдават от тази страна Морета, на да. Да, които са всъщност зони, гигантски зони на застинала лава, от другата страна ги няма. Не са е разпространени толкова много. Там е и по-дебела кора. Сега, а, всъщност, анализирайки тези проби, ще разберем много повече както за происхода на самата Луна, така и на Земята, разбира се. Като китайските учени искат да разберат и повече за състава на Луната, те вече твърдят че а, данните, които ще съберат, ще им дадат много повече и по-подробни, най-подробните до момента данни за това, какви ресурси могат да се добиват там. Hmm. Да, тък му щях да, да отбележа, че колко е красиво, че се прави фундаментална наука, но винаги има едно, едно практично нещо, което тлее там. Нали? Винаги. Трябва, е трябва, да има, трябва да има някакъв стимул, някаква кукичка. Разбира се, Никола да. Ами добре, нашия стимул, Никола, да правим всичко това е не само, приятели, да ви информираме за интересните неща от света, планетата и науката, а и да привличаме интересни партньори, компании, с които си партнираме и които подкрепят нашата дейност, тъй като споменахме вече, че се намираме в нашият зелен месец. Юли месец сме го посветили на нашата родна планета. партньори в този зелен месец са компанията Сторпол, които освен, че имат зелено в логото си, са зелени и като политика. Изцяло без хартия на офис, Никола. Ти можеш да минеш без молив и хартия? Зор не мога, но обичам да пиша. Нали? Да. да. си винаги тертерче, пише си, макар и не много, но не колкото когато бях да. или студент. Сторпол са изцяло дигитализирани приятели, така че ти там не би имал възможност да извършиш своите си архаични и, и така пагубни за планетата, за планетата действия. А най-интересното е, че и продукта, който правят, също индиректно подпомага и околната среда. Правят собствено софтуерно решение за съхранение на данни, което правят сторич системите на техните клиенти свръх бързи и оптимизирани. И по този начин, освен че осигуряват бързина и надежност, помагат и за енергийната ефективност. Знаеш, Никола, колко Важно е всичко това. Сега покрай AI ä, и Дигитализацията на всичко, на економиката и на целия ни живот, мисля, че вече около 10% от а, произвежданата енергия отива за покриването на а, всяка вид дигитални а, услуги, които съществуват по цялата планета. Така че а, тази енергийна ефективност е ключова в случая. <coughs> Моля да ми извините, благодарности на Сторпол, че подкрепят това, което правим. Никола, коя е твоята екологична тема за днешния ни епизод? Ами, пет днес ще си говорим. Дано да не е нещо ужасно, никога, че нещо умира, нещо няма да се върне, нещо безвъзвратно е загубено или? Не, не, ще си говорим за доста интересни неща. Ще <къкък> говорим за цимента. Я, yeah. петко, който е всъщност и най-използвания строителен материал в света в момента, сам по себе си обаче, той е свързан и с отделянето на доста отпадни продукти, включително и огромна част от въглеродните емисии. Цимента представлява 8% от глобалните емисии на въглероден диоксид по целия свят. Човешките емисии, говорим. Това, това мисля, че беше е, двойно на авиационната промишленост, примерно, на авиационната индустрия, нещо такова. Само да ти кажа, ако беше държава цимента, той щеше да е на трето място по света след САЩ и Китай. За да добиеш представа. Сега, имаше а, нашите колеги от Vox Nihili направиха един великолепен подкаст преди, може би, около две години, който беше точно предназначен и насочен към цимента. Не си спомням точно кой беше техния гост, но той разказа невероятни неща. Ще оставим със сигурност линк към този подкаст. Ако сте го пропуснали и темата ви е интересна, непременно трябва да го слушате, защото там ще разберете а, а колко, ако, ако целият цимент на планетата бъде равномерно излят в България, колко метра цимент ще има в цялата държава. Това, Това беше много яко. Много ми хареса тази статистика. А, но, връщаме се на цимента. А, сега има и стремежи от години от страна на индустрията да се справи по някакъв начин с тези огромни емисии на цимента. И един от начините, е, един от начините които са замислили хората, е да се опитат да намират начини вместо да добиват нов варовик, от който да се прави цимента, който да се обработва и така нататък, да заменят част от материала с нещо друго. И тук идва нещо много интересно въглишния прах. Какво знаеш за въглишния прах, Петко. Но, освен, че е неприятен за дишане и. Причина, звучи е ужасно, проблем, да. да. Това е остатък от добива и изгарянето на въглищата, като ежегодно а, се произвеждат на планетата около 1,2 милиарда тона. Основният производител, разбира се, са тецовете. Но а, на някои места в света, съответно, този въглищен прак достига до 20% от теглото на целия отпадък, който произвежда държавите. Фу. Можеш да си представиш за какво количество. И това е отпадък, който иначе не може. Никакъв начин да бъде преработен. Какво се прави? Депонира се там. Депонира ние. се, поставя се в фостохранилища, трупа се на гигантски купчини, които в последствие биват развявани от вятъра и отравят въздуха на близките населени места. Mm -hmm. Както се досещаш, това е и труден за съхраняване отпадък. Сега от години се влага в цимента въглишния прах и е установено, че а, това е без почти никакви последствия. Напротив, а, цимента запазва, дори в някои свидетелства сочат, че малко и подобрява някои от своите качества, особено здравината си. А, но сегашните формули сочат, че може да се вложи максимум до около 40% от, тегло, от теглото на цемента, подворното на е... да. сериозно. Така по този начин се спестяват два пъти емисии. Нали? Веднъж от изкопаването. На нов материал, което е необходимо, и веднъж от това, че се използва отпаден продукт като суревина, което да, е супер и да, да. винаги е много добра идея. Сега английски инженери, австралийски, извинявам се, инженери наскоро разработиха нов тип цимент, който може да използва почти 80% въглищен прах. Почти изцяло на основата на отпаден продукт. Като към него се добавят. 18% нега се навар и около 3% наносилициеви частици, които всъщност са а, силициеви кристали с размер между 1 и 100 нанометра. А, това, което учените са установили, е, че при тази формула, получени от тях продукт, по-скоро в последствие бетона, който се излее от тях и съответно някакъв а, а, компонент от сграда, а, достига и дори надминава здравината на нормалният стандартен портланд бетон, като дори е по-издръжлив от него на корозионни агенти. Хм. Което е супер да. само по себе си. Сега, а, може да се. По този начин, освен да се използват тези купчени, за които говорихме, може да се използва и пепелта отложена по дъното на много от хвостохранилищата, а много от които на редица места по света са на прага на скъсване на стените си и много често близо до тях имат населени места, които всеки ден палят по една свещ, че не се е изляло хвостохранилището днес. Но всички знаят, мисто, че крани, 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 те лише. са Това огромни, мисто... няма значение. Като язовири но... неща. Абсолютно, язовири да. пълни с а... отровна шлака. <сълът> Сега, а по принцип, са много опасни, именно заради заради това огромно количество на пепел. Нали не всички хвостохранища, от не всички производства могат да бъдат използвани за бетон. Mm -hmm. Трябва да сме честни. Предимно такива, които се остават от мини за въглища. А, но това е пък страхотна възможност да се използва този опасен продукт като ресурс, както казахме. Сега, основната причина да се върнем на бетона, защото ние така казахме, фърлихме го в пространството, той произвежда 8% от световните емисии. Ама защо? Защо има толкова голям въглероден отпечатък, един цимент. Какво му е толкова специалното и неприятното? Той се изглежда все едно просто правим скали. причината е, че цимента се получава при загряването на варовик до много висока температура. Между 1200-1500 градуса. А сега, обаче, за да достигнеш тази температура, най-честият източник на енергия, който се използва, са фусилни горива. Да които, както се сещаш, сами по себе си са източник на доста въглеродни емисии. Mm. Освен това, в самия химически процес на взаимодействие с инертния материал, стягане и така нататък, за да се получи тази скала от финно смляния материал, който е цимента, се отделя допълнително още въглероден диоксид. И всъщност за един тон цимент се отделя около един тон въглероден диоксид. Yeah. Едно към едно. Yeah. Това Урс. е положението. И сега. Колко по-яко би било обаче Петко, ако можем да използваме цимента от разрушени сгради. В смисъл, често падат сгради, знаеш, дига се огромен пушек и тия неща, какво става? Идват едни багери, фадроми, булдозери, и ги друге, да. Събират ги в самосвали и ни ги махат от очите. Да. И ние си мислим, че те са изчезнали. Не, хора не са изчезнали. Те са някъде. Те там. са изсипани край някоя река. Да. А сега, обаче. Учени от инженерната секция на университета в Кембридж са намерили как ние наистина бихме могли да рециклираме цимент, което е супер, супер революционно. Защото по този начин ние ще можем значително да намалим въглеродните емисии не на някаква държава, а на световно ниво. В смисъл, като цивилизация ще можем да направим най-накрая една истинска крачка в правилната посока. А, от, от, от доста години се знае, че всъщност рециклираният цимент може да се реактивира като го сложим отново на висока температура. Само, че в случая ни трябва малко по-висока температура, отколкото на другия цимент. И затова сметките на хората не са излизали. Защото ти първо трябва да вземеш остатъка от тази сграда, която най-често е под формата на железобетон. Тоест ти трябва да смелиш това нещо, да отделиш желязото, а да го смелиш още да, на, на, на по-ситно. След, което да го, енергия, да. след което трябва да го печеш и така нататък. И така нататък. Но при всички случаи печенето е нещо, което най-много е спирало до момента този Процес изобщо да, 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 бъде, да бъде прилаган. А, но всъщност, за да е рентабилно, трябва да се намери някакъв по-екологичен източник на тази топлина, който да не черпи допълнителни ресурси, или поне да черпи доста по-малко такива. И сега, какво е, е какво е било елегантното решение на инженерите? Петко: те са намерили начин да качат индустрията по производство на цимент на гърба на друга индустрия. Как става това нещо? Ами те са, те са намерили дупка в цялата система и това става дума за индустрията по рециклиране на желязо. Така. Металообработвателната металопреработвателната индустрия, а, тъй като а, в процеса на рециклиране на желязо, то отново трябва да се стопи което се случва при доста висока температура, mm -hmm. която съмнително много съвпада с температурата, необходима на цимента, за да бъде изпечен до крайния си продукт. А, при това обаче, при стандартната процедура на топене на, на желязо и стомана, а, към а, желязото се добавят съединения, които така се наричат с а, колективното наименование шлака, но те са най-различни съединения, които плуват по повърхността на стопения метал, каква е ролята им? Да му пречат да реагира с въздуха, защото при реакцията с въздуха се вътре в метала влизат примеси, които са нежелани и нарушават неговите качества по-нататък. Това е част от процеса. Нормалния. Сега, но шлаката е скъпа и след употреба се изхвърля. Няма никаква причина от нея, т.е. тя по същество е ресурс, който струва пари и освен това замърсява накрая. Ученици са забелязали обаче, че състава на стария на рециклирания цимент е почти същия като този на шлаката, Ха. която се използва в е, електродъговите пещи, с които се стапят металите, най-често при металопроработвателните така, предприятия. Така, добре, почва да се затваря вече кръга и почва ми става ясно. А електродъговите пещи ги споменаваме за пръпата, но това е нещо много важно. Какво ти говори това? Електродъгова пещ? че е, работи на електричество? Именно. На ток. Работи Рега. на ток. Вече не говорим за изгаряне на фосилни горива. Тоест тази индустрия вече работи с електричество. Което електричество може да идва от възобновяеми. Аха, а а тук започваме вече да се досещаме <към> на къде отиват нещата. Сега, а Всъщност, учените са тествали а, своят измислени от тях процес в пещите на металопреработвателния институт в Мидълсбро а, и за първ път са произвели прекрасен, висококачествен портланд от стар цимент, който преди това е смлян и след това е рециклиран, който те наричат електрически цимент. Това е невероятен технически скок, защото ако електродъговите пещи се захранват с възобновяеми електрически, електрически източници, може би е възможно. Сега няма да го казвам директно, защото е невъзможно да се постигне така нареченият въглеродно-неутрален да. цимент, но ще постигнем продукт, който със сигурност ще бъде много по-екологичен от настоящият начин за производство на цимент. Напомняме, това е водеща индустрия, която в последните години бележи непрекъснат ръст. Тоест ние при всички случаи ще имаме огромна полза от това нещо. По този начин ние ще направим и самата металопроработваща индустрия по-чиста. Тъй като това огромно количество топлина, което тя е произвеждала преди това, за, за самия процес се е губило. Mm -hmm. Отделяло се е директно без да извършва никаква полезна работа. Чакай само да уточним, за да, за, да, за да разберем дали съм разбрал правилно. Бетона и цимента, строителният отпадък, mm -hmm. той се използва като шлака. Вместо, в, шлаката, вместо да. шлака в металопреработващата индустрия, в И Накрая, след този процес, тази шлака не се изхвърля, а се превръща в бетон, който има същите Но... качества като. А тя се превръща порта. в бетон, докато функционира като шлака. Тя се изпича реално. Докато... Изпича се и става висококачествен цимент. Докато се произвежда самото желязо. Не се прави след -1, това. да. Е, ти, това е супер елегантно. Нали? Да. И логичният въпрос, как никой не се е сетил до сега, но това е супер. Сега, според специалисти, откритието е наистина гениално и вероятно много бързо ще може да се приложи в мащаб, с което ще доведе и до огромно спестяване на емисии. Ще е и по-ефтино за производителите, вероятно, защото ще използва отпадна енергия, М -м. която, както казахме, не изпълнява никаква полезна роля, а сега ще може да изпълнява, т.е. от нея ще може да се извади някаква печалба. И самите индустрии ще бъдат заинтригувани, а, което е абсолютно необходимо, ако надеждата ни е да преминем към тази технология. Защото ако тя е много по-скъпа от наличната, в крайна сметка ще продължи да бъде една екзотика. Да. А, иначе, <към> испанската компания Celsa Първа заяви, че ще опита да възпроизведе метода в индустриалното предприятие в Кардив. Още този месец петко. Oh, yes. Можеш да си представиш какъв огромен потенциал са видяли индустриите, за да се задвижат толкова бързо. Mm -hmm. Индустриите, които по принцип тези индустрии са силно консервативни отрасли. Така че със сигурност откритието е много голямо. И съответно, пък учените от Кембридж са изчислили, че при сегашните нива на ментална обработка може да се обезпечи до една четвърт от цимента в Великобритания, вероятно и в света но пък активността на пещите през последните години се увеличава, с което те смятат, че един ден все повече цимент ще може да се рециклира до нивото, в което в един момент ще можем да го затворим като алуминиевите котийки. Ще видим дали ще стане. Ако се приложи, за да има истински ефект, това нещо трябва да се приложи в световен мащаб. но когато това ще се случи, наистина ще наблюдаваме радикално намаляване в въглеродните емисии. Страхотно. Много яко. Хубава новина, да, радвам се, успокоих се. Не съм де, но нали. Окей, uh, okay. uh, ами добре, приятели, още веднъж, ако ви се работи в компания, която uh, е зелена и се занимава, uh, така, и грижата за околната среда е ежедневна практика, може да проверите нашите партньори от Storpool, на storpool.com наклона черта Force, имат отворени позиции точно за умни хора като вас. А, добре, Никола, тъй като сме на екологична тематика, а, няма да забравя Питер Уотс а, и наш стар приятел Писател фантаст, с който имахме веднъж така, привилегията да записваме един подкаст заедно, а, той тогава ми беше казал, че а, може би най голямия ми грях към планетата, който съм извършил някога е да имам деца. А, всъщност, тъй като децата, поради факта на собственото си съществуване, и нали, факта, че им предстои един дълъг, дълъг живот, те не имат най-голям въглероден отпечатък от всяко друго мое индивидуално действие. Mm -hmm. нали, едно дете се равнява на десетки хиляди полети с самолет. Нали. Той така, мисля, че ми го беше ми го беше формулирал. Това тежко ме депресира. Естествено, аз исках да го пратя по дяволите. смисъл, децата са супер. А, но, а, трябва. Нямаше как да не се съглася, гледайки отпадъка, който. Се генерира покрай децата ми. Тук говорим за а, нали, масова конфекция, защото то всичко е в лекета нали, след една седмица. Нали, огромните количества. А след неща, две седмици вече са го израснали. Точно така, с две седмици са го израснали, някакъв тотален ужас по отношение на дрехите, но особено в началната фаза памперсите. Си спомням, че бяха наистина много сериозен проблем. А, не знам по колко пъти се случваше дневно, но поне по дестина пъти на, на, ден се сменят памперси. Имаш ли, имаш ни идея, като човек, който е отгледал вече две деца, горе-долу колко памперси отиват за отглеждането на едно дете? Ами, не знам, ако 365 по аре 10 съвсем условно за по-лесна сметка, значи това са ти 3600 и няколко памперса на година за едно, аз имам две. А, значи, може да сметнеш Приблизително на година и половина, две вече ги сваляш, нали, ако, ако извадиш късмет. Така че, да, за двете ми деца, какво излиза? Около 14-15 хиляди памперса, вероятно, са заминали. Точно така. Много добре е го сметна. Направо гордея с тебе, Петко, Според а, сегашните а, статистики е 7 хиляди памперса на дете. <сък> много добре <сък> го сметна така на, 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 на око. На око. <сък> а, а, аз, аз подозирам, че и учениците си използвали някаква много подобна А ти, формула, ти си избираш статистика, гледай. Да, иначе, а, според същите тези около 300 000 памперса в минута да. биват изразходвани в световен мащаб. Сам, сам се досеща, че това е умопомърчително количество отпадък, който ние всъщност изобщо не се замисляме за него, защото е да, немислимо. В човешкото общество децата винаги са били на почет и всички тези ресурси, които ние вкарваме в тях, дори излишните такива, винаги са оправдани. И никога не. Всичко. всичко, всичко за, за детето всичко. Моля ти. Остави детето. Нека да хапне. <сък> <сък> Точно така. Но учените а, не са загърбили този проблем и все пак му обръщат внимание, като търсят непрекъснато начини да намерят как поне частично да рециклират използваните памперси. Сега, мисълта, че ще се. Доближиш дори до използван памперс, при повечето хора води до сериозно отвращение. докато тези учени възприемат този отпадък, като и в предишния пример с новината ни, като един потенциален ресурс. Сега става дума за екип от учени от технологичния институт в Карлсруе в Германия, които в колопорация с свои китайски колеги а са изработили метод с помощта на който те използват ултравиолетова светлина за да разградят памперсите без необходимост от третиране с други химикали, освен вода. Какво е тази ултравиолетова светлина, дет разгражда памперси? Вече? Супер мощен източник на ултравиолетова светлина. А, сега, конкретно те са се фокусирали не върху целите памперси, трябва да бъдем uh -huh. честни. Те са се фокусирали върху основния компонент, основната част Бълугите. от теглото на памперса, именно така наречените супер абсорбиращи полимери, които са специални полимери, които могат да поглъщат те са а, хигроскопични и могат да поглъщат няколко десетки, а някои дори няколко стотици пъти от собственото си тегло под формата на вода. Mm -hmm. Без тя да протича, всички сме гледали прекрасните реклами, а, течността става на гел и така нататък. Само, че другата течност не става на гел, но зависи <laughs> каква работа е свършила. Другото се стича по кръка и по врата ти, ако mm -hmm. имаш късмет. Петко, за съжаление, доста добре си го представих. Да. <laughs> <laughs> но, а, сега, това, което нали, в крайна сметка, крайният продукт, след като те си свърши работата и са погълнали няколко стотин пъти собственото си тегло под формата вода, се образува така нареченият хидрогел. Това е друго състояние на тези вещества, когато те са наситени с течност. А сега съвременните памперси използват най-често така нареченият натриев полиакрилат това е основното вещество, което се използва в такива супер абсорбиращи памперси, но и не само и в други подобни абсорбиращи продукти, като например дамски и медицински превръзки. А, нали, виждаш тук вече започва и да се разширява да. Тук дори не включваме нали, колко превръзки годишно използват жените по цял свят. Доста повече, вероятно. Сега, а... Не, не можем да знаем, тук не съм много да. Подготвен. А Сега това, което учениците са направили, дай малко да видим как са подходили към проблема. Първо те са нарязали памперсите на финни парченца и са изолирали абсорбиращата им част, въпросният хидрогел, а след което въпросният хидрогел се измива и се накисва във вода. След това този продукт се облъчва с 1000 вата или 1 киловатт ултравиолетова лампа. Нямам представа представлява това нещо, но със сигурност не искам да съм наблизо <worries> до него под никаква форма. Представи си го като някакъв майката на всички солари Точно. Така, въпросната ултравиолетова светлина притежава достатъчно енергия, за да разкъса химическите връзки за броени минути. Смятай какъв рак. Моти, това. Това? да учените. Твоите да, като ти го правя салат. При което полимерите се превръщат в течна сместа от по-прости фибри, по-прости неща, е. по-прости малки полимерчета, а, които. Последствия могат да се съберат и получените съединения да се използват в други индустрии, като, например, за пластификатори или прилепила. Mm -hmm. Тоест отново ние можем да ги впрегнем в нещо полезно, което иначе би изискало абсолютно нови ресурси Ама да бъдат. тук е е която влагаме за тая лампа, смисъл струва ли си цялото упражнение? Или... Ние, ако ще рециклираме, иначе трябва да ги горим. Те неща те... Ня... Те... единственият начин, по който можем да се отървем от такъв отпадък, те даже и за депониране ста трябва да бъдат горени. Mm. Най-добрият начин да се отървем от подобен отпадък са инсинераторите, тъй като те са смесен отпадък, който в момента е абсолютно нерециклируем. Да. А ако бъде депониран за продължително време, е пожароопасен. Сам се сещаш доста, доста сериозни проблеми. Сега, преди е предлаган метод с използване на киселини. Защото мислено явно за това нещо от години. А, обаче въпросният метод е бил, забележи, Петко, 200 пъти по-бавен и много по-скъп, тъй като се изразходва в процеса киселина. А, сега 2 милиона тона супер-абсорбиращи полимери се изгарят годишно, заедно с продуктите, в които wow. са вложени. Така че с новия метод ние можем да се справим с въпросните полимери. Обаче, все пак останалата част от памперса, така. А, Тя няма тъканта, да няма да можем да се справим с нея. Тя все пак ще трябва да бъде изгорена. Тоест, ние трябва все пак да помислим и за другата част. Как можем и нея по някакъв начин да я впрегнем, да върши някаква работа, дали бактерии ще ядат или нещо друго, няма значение. Но, а, при всички случаи, въпросното изследване е крачка в правилната посока. Да не знам. Има, има и други бе, решения, Никола. Сега, както са актуални разговорите за традиционното българско семейство, аз няма да забравя как. Няма да забравя. Всъщност, дори не си спомням, но а, знам, мама, че ме е гледала без памперси, а всъщност е, нали, е, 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 е безкрайно количество пелени, които постоянно се перат, се перат на ръка. То има че... и в момента има пелени за многократно опитание. Памперси за многократно опитание. Да, да, които, да, вероятно, мога ги спереш, нали? Така, перът нещо се, нещо Перът се, както да, се сещаш, трябва... Уф, не, това не го представя, защото те хакат, бе, Никола. Това Знам колко, колко, колко. Това означава колко работи. според мен, е, че пералнята ти и сушилнята ти трябва да работи на. Да. 24/7. Абсолютно, да. Което не знам не знам доколко. доколко не е много помага. удобно, но все пак някои родители, които са екологично настроени, взимат това решение. И. Да, мани. Аз познавам. Няма аз познавам такива хора, които бяха доволни в началото в началото. <laughs> да. И в един са... спряха. Ами в един момент спряха. Ами не, те са твърде много, твърде много. Е, всъщност изобретяването на памперсите, нали, вероятно, не знам, те е освободило наистина поне няколко човек от часа на ден. На всяка Сигурно се случили жена невероятни открития. Само заради факта, че. Абсолютно. Да, да, да. Абсолютно. Заради удобството на това да имаш нещо готово, което да го свършиш веднага и да, да, го, и да му да, го отвърлиш. Да. Да, Памперс е чудесно откритие. Да видим какво ще го направим обаче, след като го таковаме. Ами, добре, чудесно. Хубави новини, Никола. Мисля, че завършихме на Хайнаут. На, на ами, добре, а, приятели, искам да ви благодаря, че не слушате и този епизод. Да ви напомня, че в момента, в който слушате, утре, на 2 юли, предстои нашето събитие за енергия. Ще говорим за биологична, а, космическа и всякакви други типове енергия. Мястото е открита сцена на кинокабана. А, може да отидете на място или да си купите билет сега на racio.bg. Ако ви харесва това, което правим, може да ни подкрепите на racio.bg наклона черта, support или да станете наши дарители. В Патреон, това ви дава привилегията да имате достъп до нашия Discord съвър, където може да питате Никола разни неща. Да. Интересни неща. Никола отговаря, което е много яко. <laughs> да, да. Аз съм от хората, които и отговарят. И, и, и отговарят, да. А, да, може да станете по този начин част от нашата а, СЕПО нарастваща общност. Разбира не, се, към. ако нещо от нещата, които правим тук в нашия подкаст ви се струва неразумно. Може и... да ви го спестите, тъй като т аз не понасам <съпълз> добра критика. <Шуголост. съпълз> Точно така. Разбира се, винаги може да казвате от какво имате нужда, какви теми са ви интересни, какво ви е харесало, какво не ви е харесало. Ние ще се опитаме да оценим по достоинство всичко, което ни кажете и в крайна сметка ще изберем само положителни коментари, които да цитираме тук в студии. Точно така. Или пък ще положим огромното и непропорционално усилия да променим собствените си личности, за да отговорим на очакванията на част от вас. Като, там, например, там аз, си ти, Петко. Аз активно се старая, Мария, отново с леко намигане към теб. А, нали, старая се, старая се да говоря по-бавно, но не мога. А, от време на време ще се опитвам. А, така че да, това не са неща. И както и ти, примерно, мисля, че доскоро някой от нашите слушатели бе, беше казал, че много често а, споменаваш името ми. Така ли? Да. Е, но... От... че скаш петко. И знам, че е звучно. Знам, че нали, като звънче звучи това е, е хубаво, иначе вече е архаично българско име. Но и, и, така... и, това няма да се промени. Като приятелие. на някаква литургия името Божие. Т точно така, е, като, <laughs> като Амин, действа. А, но да, изпращайте вашите коментари, вашите препоръки. Сабскрайбнете се към... Сабскрайбнете се, сабскрайбнете се към този канал. Кликнете на, лайк, сабскрайб. Like, това действително много, много помага, особено когато е кумулативно натрупано, когато разкажете на всички ваши приятели да дойдат и да чуят този подкаст. Това е страхотен начин да подкрепите това, което правим. Благодарности на Евро за звука и на Жоро Батилов за страхотната монтажна и видеообработка. Благодарности на последно място и на теб, Никола Кереков, за това, че си чудесно човешко същество. Това беше от нас и до следващия път. Чао!